Изпрахме емелчето. Полирахме и фаровете. Бяха ужасни. Ето как се получиха. Шкурка, абразив. Мисля, че се получи идеално. Вътре салона е кожа Алкантара. Изпрахме. Изчистихме кожата. Почистихме алкантарата. Долу мокета също изчистихме. Колкото можахме. Врати, панти, педали, табло. Почна да вали дъжд. Това ще бъда малко по-бързичък. Вратите бяха доста мръснички. Както и кожата. Подхранихме я. Сложихме и каквото трябва. Седалките също доста мръсни бяха. Но се почистиха перфектно. Няма да ги смъквам. Отзаре ще ви ги покажа. Тавана само не е пипан, защото мисля, че не е пушено даже в колата. Тавана е перфектно запазен. Няма смисъл да го пипам. Багажника беше много мръсен. Но стана снежинка. Снежинка. Снежинчица. Обожавам да чистя багажници. Това ми е най... На багажниците съм най-силен. Пролетната штора също беше много мръсна. Тук също изчистихме. Стана приказка. Емела е готов за път. Само чакам клиента да дойде да си го вземе. Изсъхнал е. Таблото се получи много добро. Много добре се изчисти. Еми това е. Уникална кола. Фаровите прогледнаха.